Асоциацията за противодействие на корупцията и измамите, председател на управителния съвет. Искам да допълня колегите преди историята на катедрата и да трябва да бе, че тази катедра за първи път има защитена докторантура за противодействие на прането на пари. И реално докторант и доктор Ярко Локанов е един от първите и най-добри специалисти в тази област. Желая на катедрата да развиват все повече и противодействието в финансови главни направления, особено в иновациите. Тя новата специалност е да бъде стимула на Асоциация за противодействие на икономическите глави, доктор. Доцент доктор Елена Ставро.